И здравейте, Майнкрафтъри, аз съм Нитронайк и днес продължаваме проектите на Survival Games. И така, тук сме в началното меню, да ще ви покажем. Знаете, че съм сменил поредицата и сега сме на 1.8. Може да забелязвате някои промени. Днеска смятам, се правим едно от фермите. Да, както гледам няколко бутита и ми се бъгнат. Добре, бутитата ми се бъгват. Уоу. Това е яко. Това е яко на 1.8. Да. Единственото, което мрази на 1.8 е това. Кажете ми, дали искате да продължавам да снимам на 1.8 или просто да сменя пак версията на 1.7. Кажете ми. И мислете, че аз съм жена, аз съм мъж. 10 годишен мъж. Добре, днес смятам да направим ферма. Ето някъде по... тук е някъде, не, или от другата страна, не знам точно. Тук ще е друга страна и там. Ще има ферма за пшеница и там. Право? Добре, има съпли. Да посадим едно дърво. Кравите си стоят там, още ми бамбука всъщност. И също отидем първо да оберем бамбукът. Ох, това ми закръв. Сигурно спомняте нашата превъзходна къщичка. С недовършен таван. Значи, казах в миналата епизод, че може... Ето ги... Дали са 3 овцете. Добре. В този епизод ви казах, че ще събера малко дърво, обаче не може, защото не бях видал тук. Не бях видал в това. Survival количката, ама изобщо. И днес ще снимем. Не знам, може... Ще видим, бе. Някакъв път може да събирам въглища, дърво, не знам. Пъгвам клик със сигурност. Game Mode аз не знам как да пусна. Така че... Ходим командата Game Mode. Не знам как. Как да се уверите. Game Mode 1. Няма такава команда. Добре. Значи... Това дърво също да го преработиме и си довършим това. Така, това е неофициално завършен. Окей. На чест имам. Да направим един малък чест. Не се прави така чест, само че... Тая версия аз съм ръчно го правя. Всъщност тук ще има чест. Е така малък. Ставим един. Окей, значи да отидем. И да отидем сега за семена. Това пуска ли семена всъщност? Но това не го знам дали пуска семена. Пуска бе. Да, пуска бе. Още едно. Най-вероятно от друга страна кравката. Днеска мисля повече да отдели. Днеска мисля повече време да отделиме на развитието ни, на фермите. Вземе към доста трън семена. Де семена. Дайте семена. Да.
Там тук ми вода, но не трябва също да изгуби и хумето. Това е много гадно. Някой път мисля да вляза Абе, някой път ми да си инсталирам на компа някаква програмка за чекпоинти, че да знам къде ми е хумето. Защото ако го изгубя, стана зле. И сега най-вече в мината, като го изгубя. Добре, не знам защо, но тук е такива, вижте, стават късеното се цветя. Това е много странно. Нова версия, нови бъгове. Да. Както виждате, тук има повече такива. Семена. Ще се сигурно, като тук е някакво коме. О, гъби. Така, ще вземем. О, там виждам някакви светя. Ето тук нещо червене. О, да, идеално. Тревитка. Така, хора. Моля ви, кажете го в коментар. Защо така ми се появява? Чакайте малко да ми сега ще ви покажа, само да изпълня. Ето това си... Ето как... Не. Чух нещо. О, добре. Така, 9 семена. Ще ми стигнат, ама... Не стигнат, ама айде. Не ще ги размножавам. Тук не се падне само още едно. Айде, още едничко поне. Не седни, бе. Айде, бе. Айде. Пади ми се. Пади ми се. Може да ми чуете всъщност мишката. Не знам защо така, някой път ми се опитам да го правя. Да не чуете. Айде, едно семенце ти ще познася. Добре. Айде да бъда 9. Ще направим мотика, да можем да ги направим. Дървото ми тук ли е? Добре, значи първо ще отида за дърво. Това ще мърна това ще го. Така, първо ще отида за дърво. Нямаме дърво също. Там цветя. Там ще ги оставя всъщност. Малко така, че много се прави на строи. Това всъщност на мир, но няма го заключвам. Уоу. Това е малко странно да ще има, за да мога да заключвам. Какво да играя. Тук моля да взема кръвта. Хайде. Добре, аз. Добре, така, ръчка, так. Само и двете страни има. Време за ферма. Ей, взехме ачивмент. Ето ви, не мога. Тази тръба няма ми спадне. Добре, няма ми спадне. Хайде. Сега започва. Някакъв път ще си намерим някое равно място и там ще го направим. Дали така ще може да стане. Ето всъщност да махнем така. Всеки случай да може да влезем така. Да. Да се получи нещо. Тук съм казал да изпусна. Точно. Идеално. Бамбука съм го ставил.
Честно мога. Тук. Стикът ще трябва да размножим. Да почнем някъде да тук. Защо да съм тук? Да, не. Така. Беше ми бъде следващото. Нека да не поспиме да сейф. Така сейфа. Да. Бъгнята. Такова. Добре, имаме такова. Да поне да изкачим малко. Трябва 6, значи е максимум толкова. А не, видим. Всеки случай. Трябва още едно. Така. 2, значи тук остава 2, това ще може да го манеме. Ръщото. Но по-рядко ще носи едно така. Да, така ще бъде. Дори не знам. Да, само това не трябва. Идеално. Тези, които не знаят как се правят слънчеви панели, е така, на някои от двата реда. Опа. Ето пак показвам. Така. Сега да мога ми стигнат. Пък и ако не стигнат, имаме още такова. Не, те ще стигнат. Али! Точно едно ми остана. Лол. Таяк. Така. Това някакъв път ще направя като за кошче. Всъщност сега какво ще да правим? Да, айде да вземем дърво. Всъщност ще отиваме малко да покупаем камък. Че спешно ще ни трябва. Ще изкопая така камък. О, не. Точно сега трябваше да се падне гравел. Що? О, флинт. Ще може да направим някакъв път за палка. Така. Някакъв ми гравелът. Сега ще направя една ще заградя място за крави. И ще приключвам епизодът. Ще стане от дълъг иначе. Не искам бойте после половин час само да ми се качва. Трябва да ми се свърши кирката. Значи искам да напишете като коментар също и как да паузирам клипове. Защото аз съм с един фрап, сега ще ви покажем. Е такъв, ако можете да го видите, чакайте малко.